И така, здравейте, приятели! Фоста и сега ще направя пилотен епизод на играта Far Cry 3. Искам да ми кажете в коментарите дали да продължам да снимам. Е, така го пускам трудността. Въобще не прочитах какво има, просто пуснах това наотгоре. Извинявам се, ако било на някакво по-лесно ниво, но както и да е. Far Cry 3. За последно играх единицата преди доста време. Ако си спомням, разбира се. И така, приятели, време е да започнем нашето приключение. Така че аз предлагам направо да започваме. И така. Тук виждаме как пичовете си празнуват. И така, искам да ви попитам дали искате фейскам. Не знам дали не ви попитах току-що за фейскам, но искам да ви попитам следващия път. Искате ли с фейскам с епизодите? Според мен ще бъде по-яко, но да ми виждате реакциите. И така, не лошо интро, не си нахаресва ми. Допада ми доста. Джейсън. Сега показват главните герои. До тук. И така. Добро скачане с парашут, наистина. Доста забавно. И тук вече започва истинската игра. Ето го персонажа, главния на играта. Вас. Харесвам му телефона явно. Подиграва ни се. Сега ни кажа, че ще се разплачем и ще търси майка си и баща си. Той е просто един луд фанатик. Ни каша да факап. Да мъкнем появлите. Не, наистина то пичело тази момента. Вика, че съм, не знам какво говоря, не съм свикнал да коментирам, докато си цъкам игри. Така или иначе, но наистина се вижда, че този не е въобще вред. Само чуя, няма ли да спре да приказва скоро време. Какво ми показва с това? Ще станем на пух и прах. Или че просто сме ударили земята от самолета и сме попаднали в царството на този остров. И така, извинявам се, току-що ми писка по скайп. Я се заспама. Така най-накрая Васи отива. Чао, довиждане. И той ни казва довиждане. Сега да видим тук. Какво се случва? Какво правим въобще? О, топич освободи и брал на него. Супер. И на нас се сваля лепенките и въжетата, с кои сме завързани за тази клетка. Трябва да намерим другите, как? Говоря... Да. Писам се да превеждам, ама не дей съм толкова бързо, в момента съм малко разсеян. Сега ще повикат охраната, явно ще му погодят номер. Ето че идва охранителят. Охо! Счупи го! Е, това е пич, браво. Той е мъртъв, перфектно.
Follow me. Ще те последваме. Сега вече ние поемаме ролята на геймплей да играем. Така, нека кликнем. Питам ли дали сме добре, ние му казвам, че сме добре, разбира се. Сега виме тук, трябва да преминем през най-натоварената зона. Нормално и да е най-натоварена, естествено. Прасета. Тук ми обясняват, аз съм играл до някъде до една част. Играта не е много. Играта не е лоша, наистина. Кучетата. Дано да не ни изредат кучетата, че ще стане много гадно. Сега. Пазим тишина. Трябва да минем покрай хранителите. Мисля, че успяхме да топиш да го заблудим хранителя. И надявам се за което. Сега минаваме тук. Се образували сигурно някаква седянка. Да си вземе нещата. Точно ще така, взимаме си таблети, телефони, всичко, карта. И да тръгваме. Сега започва от тук нататък най-трудното. Трябва да оцелеем. В случай ни фърлиме там. Къде се звъннаха ми по телефона. И сега бързо-бързо се качваме вътре, то още докато не ни е забелязал. Не ни хванат. Опа! Ето тук вече... О, какво фърляне! О, това беше великолепно, просто какво фърляне, истина, много добро, невероятно, невероятно. О, нашия герой казва, че не мога да го направи това. Но нашия герой го мотивира с гаджето му. Умно мотивирано според мен. Защото казвате да си намерят приятелите. И така. Добре, тук как да се качиме? Добре, веднага как? Сега важното да клечим. Трябва да се скриеме тук в малките хращата и да го последваме, естествено. И сега какво правим? Трима са. Къде хвърлиме камък? А, е там. Какво хвърлихме там камък? Така приказват си там на някакъв език. О, това е моста за излизане. Значи сме много близко да избягаме от тази крепост. На някаква джипка. О, още заложници като нас. Дайте да минем под моста, прав е. Да се прикрием в тъмнината. Да. Така не да държам да сме тихи. Спад да видим какво ще направи. Някакъв си свирка тук, някакъв. И сега чекпоинт ричат. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home. Така, че трябва да освободим всичките, обаче го гръмнаха нашия приятел, който ни изведе до тук.
Сега да хванем раната му. Казва ни да бягане, да го оставим и да се спасяваме. О, точно ни да е 3 секунди преднина. Значи трябва да изчезваме. Давай тогава да тичаме. Тук започва истинското бягане. Сега ще ни гърмят от всякъде. Трябва да правим нещо като зигзаг. Ето усетихме един куршум в гърба ни. Това е тази джунгла и само се чудя как герой не се е скафлякал на земята до сега. Ооо! Какви каскади само виждате тук. Наистина доста добро. Доста добре до тук. Паднахме. Все пак се свестихме. Сега трябва да минем цялостно през джунглата. И така. Оне е хеликоптер. Скачи, приятелю, скачи! Добра работа, наистина. Вършим тук. Оооо! Подяволите. Тичи, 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 тичи. Не се предави точно сега. Не се предави точно сега. Сега по това трябва да се покатериме. И по етия. Дай. Катери, катери, катери. И точно така, приятел, ти трябва да се катериш. Още един чекпоинт. Сега продължаваме през джунглата. Минаваме през това. Но доста хора ни търсят. Трябва да бъдем много внимателни. Ооо! О, Спейса ще цъка много. Ще го чуете на 100% сигурен съм. О, ес, успяхме да го убиеме. Просто направо. Герон е изплашен от това нещо, че успяхме да го убиеме. Но трябваше, беше нужно. Не беше замисъл или нещо такова. Сега трябва да пресечем реката, само да не се струши моста, както в повечето филми. Ето го хеликоптера. Какво ли ще направят тези от хеликоптера? Не стреляйте, пичове! Аз съм добър човек! Ние добри хора! Аааа! И както си знаех, както по филмите, моста се счупи и ние падаме в реката. После Ubisoft представя, това вече е интрото ни играта. Нека музичка чуваме. Смятам да го може би да го съкратя, но мисля, че не може това да се съкрати така или иначе. И някой ни изважда от реката. Кой е този човек? Дали не са хората, които искат да ни заловят? Сега ще разберем. Сега ще разберем. Наистина коментара малко може да ми е дървен, да ми е скучен, но просто не знам какво да говоря докато снимам на игри, но просто се забавлявам. Наистина. Забавно ми е да снимам клипове за вас. И ме радва това, че ги гледате наистина. И така, приятели, това смятам да бъде за този път. Така че до следващия път казвайте в коментарите дали да продължаваме. И чао!